Сега, едната е свекървата, другата е снахата. Няма ток или вода, 24 часа. Хайде ток. Не, хайде вода е по-гадно. Не знам кое е по-гадно. Добре, няма вода 24 часа и трябва да звънеш в водоснабдяване, за да се скараш. Обаче свекърва ти работи там. И тя дига телефона. И тя вдига телефона обаче. Точно в това време. Как ще протече разговора между снаха и свекърва? Гневна си, че няма вода, искаш да си изкъпеш, да се гримираш, да се оправиш, но няма вода. И вече си готова да им дигаш зверски скандал. Абе, Да. Добре. Добър ден, с какво мога да ви бъда полезна? Ало, добър ден. Нямам вода вече 24 часа, на всичкото отгоре и тока спря. Направете нещо по въпроса, моля. Божице, какъв е този тон, който ми държите? Вие знаете ли с кого разговаряте? А вие знаете ли, че моята свекърва работи във вашата фирма, а аз нямам вода и ток? Какво мога да обясня на съпруга си? И коя ви е свекърва, извинете много? Свекърва ми се казва Елена. Гери, ти ли си? Мамо, О, с теб ли разговарям? Да. Какъв е проблема, миличка? Мамо, няма вода вече 24 часа и тока спря. Какво ще кажа на Иван? В нас всичко вече мерише. Боже Господи, толкова съжалявам. С какво? Значи, ще направя всичко възможно, обещавам ти. Ето сега ставам и правя всичко възможно и ще имате вода и ток. Благодаря, мамо. Аз също ти благодаря. Златна си. Сега трябваше да кажеш, защо ще кажеш Серенка.